Два тежкотоварни камиона и един циментовоз са буквално помляни при тежка катастрофа, която стана в сряда вечерта около 19 часа и 20 минути на пътя Враца Криводол при разклона за село Лилече. Единият от тировете с полска регистрация е пътувал в посока към Враца. По първоначална информация, най-вероятно той е навлязал в лентата за насрещно движение и е ударил последователно идващите циментовоз с софийска регистрация и пловдивски тир. От удара двете машини бяха буквално изхвърчали от пътя в близката канавка. Шофьорите им са пострадали. Транспортирани са във Врачанската болница, откъдето съобщиха, че състоянието им е стабилизирано и са без опасност за живота. Водачът на полския тир не е получил наранявания. Тримата са тествани за употреба на алкохол и пробите са отрицателни. За часове отсечката остана затворена, докато тежкотоварните камиони бъдат изтеглени и платното разчистено от разпиления товар на полския тир. Движението беше пренасочено по обходен маршрут през Власатица и Лилече. Въпреки това, докато се създаде организация за отклоняване на трафика, се образува дълга колона от повече от 30 тира в посока Дунав мост 2. Участъкът е натоварен, тъй като по него от няколко месеца е пренасочено движението от Е-79 заради ремонт на моста край Краводер. Около 3 часа тази нощ пътят беше отново отворен и движението възстановено. По случая е образувано досъдебно производство, при което тепърва ще се изяснява дали само скоростта и навлизането в насрещната лента са причини за инцидента или влияние са оказали мокрият асфалт и силния вятър.